Десете заповеди, които Бог възвестил на еврейския народ от Синайската планина, определяли всички религиозни и нравствени задължения на хората. Те посочвали какво трябва да правим, за да живеем в мир помежду си и да бъдем угодни на Бога. Първите четири заповеди посочват нашите задължения към Бога, а вторите шест – нашите задължения към ближните. Ето първите четири заповеди. Аз съм Господ Бог твой, да нямаш други богове освен мене. Не си прави кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята и що е във водата под земята, не им се кланяй и не им служи. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог. Пълни съботния ден, за да го светиш. Шест дена работи и върши в тях всичките си работи, а седмия ден е събота, т.е. почивка на Господа твоя Бог. В тези заповеди Господ учи не само евреите, а и нас да вярваме в Него, да се надяваме на Него, да Го обичаме и да Му се молим като на Бог. Той ни забранява да вярваме в лъжливи богове, да им се молим и да се надяваме на тяхната помощ, защото те не са богове, а измамни неща. Един е истинският Бог. Към Него ние трябва да се отнасяме с голямо благоговение, да не се шегуваме с името Му, да не го произнасяме на празно, а само там, където е потребно, и да не се подиграваме с светините, които Той ни е оставил. Той иска най-сетне всекидневните ни грижи да не изпълват с цяло сърцето ни и да не ни доведат до там да забравим Бога. За тая цел Той е установил седмия ден за почивка, за молитва и за занимания с добри богоугодни дела. За нас християните съботата е заменена с неделята, тъй като на този ден Господ Исус Христос е възкръснал от мъртвите и ни е подарил вечен живот. Другите шест заповеди ни учат да обичаме хората и да не им правим зло. Те гласят: почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да живееш дълго над земята. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай против ближния си. Не пожелавай дома на ближния си. Не пожелавай жената на ближния си, нито нивата му, нито слугата му, нито слугинята му, ни вола му, ни осела му, нищо, което е на ближния ти. В тия заповеди Господ ни открива как трябва да постъпваме с ближните си. Най-близки са ни нашите роднители. Тях ние трябва да почитаме и обичаме. На никого от ближните си не трябва да вършим зло. Не бива да увреждаме и отнемаме нито живота им, нито дори здравето им. Ние сме длъжни, за да не стигнем до прелюбодейство, да избягваме дори нечистите плътски помисли и желания. Не бива да взимаме и да присвояваме нещо чуждо, нито на сила, нито с хитрост. Не трябва да говорим за никого лъжливи неща, с които можем да му напакостим. Господ забранява най-сетне завистта, защото тя води към злоба, към омраза, към спорове, към гняв, към увреждане на ближния и към всевъзможни други злини. Денят, в който Господ дал десетте заповеди, станал велик празник за евреите и се наричал Петдесетница, понеже бил 50-ти ден поред от деня, в който евреите излезли от Египет. Тия Божии заповеди, допълнени с много още други предписания и тълкования, взели да се наричат сред евреите с общото название закон. Благочестивите евреи с всички сили се стараели да изпълнят този закон и много го почитали. Този ветхозаветен закон има значение и в Новия Завет. Със своя Нов Завет Иисус Христос допълнил и задълбочил смисъла на Стария Завет. Докато Старият Завет изисквал предимно да не вършим никакво зло на другите, в Новия Завет се заповядва да им правим само добро, лишавайки дори себе си от някои блага, да обичаме не само приятелите си, но и враговете си, и дори да жертваме за ближните с живота си, ако това е потребно. До Моисей божествените откровения се предавали от баща на син и се запазвали в паметта на хората. Сега на Синай Господ заповядал да бъдат записани всички ония закони, които той дал. Така се появило свещеното писание. А на Синай, заедно с десетте Божии заповеди, Моисей получил от Бога указания как да бъде устроена една особено голяма палатка, където евреите трябвало да се молят и да принасят своите жертви на Бога. Тази палатка се наричала Скиния. За нея бил обграден специален двор, посред който бил издигнат жертвеникът, където се принасили жертвите.
В предната част на двора имало една покрита палатка, наречена светилище. Тук имало маса с 12 хляба, седмосвещник и алтар, на който свещениците кадели тамян. В светилището можели да влизат само свещениците. Предната част на светилището била отделена с завеса. Тази част се наричала Светая Светих. В нея се пазил така нареченият ковчег на завета, в който били грижливо пазени скрижалите с 10-те Божии заповеди. До ковчега на завета имало и съд с манна. В Светая Светих може да влиза само първосвещеникът, и то един път в годината. Господ поставил Аарон, Моисеевия брат, за първосвещеник. Неговите синове и техните потомци трябвало да бъдат свещеници. За техни прислужници и помощници Бог определил потомците на Левия, левитите. През време на общи молитви вярващият народ стоял в двора около жертвеника. Нашите храмове са устроени по подобие на ветхозаветната скиния. Вместо Светая Светих, у нас има свети ултар. В него не могат да влизат жени. Светилището у нас е заменено с средната част на храма, където стои вярващият народ, а дворът е заменен с така наречения притвор, където в древност стояли некръстените хора, готвещи се да приемат християнството. Скинията била предобраз на Христовата църква. Когато скинията била приготвена, Божията слава слязла върху нея във вид на облак и я осветила.